Поставянето на импланти не боли. При мен е Васко, на който поставихме импланти преди около 3 седмици, заедно с доктор Николовски, който е нашият хирург. Той сега ще сподели как беше усещането, самата процедура, дали е болезнена и да сподели впечатления. А сега държа да кажа, че предстои вторият етап, който е поставянето на вече коронките. Два импланта, две противоположни страни, доста страх как ще се храна, как ще е всичко след това, но доктора ме убедиха заедно с доктор Николовски, че най-добре го направя на един шот. Не съжалявам. Най-болезненото от цялата интервенция беше поставянето на упойката. Даже един имплант мина, мисля, че за 3 минути. Предупредиха ме за болко успокояващи. Честно казано съм пил само един аулин в първата вечер след интервенцията. Тоест след като вече ти бяха поставени имплантите, не си имал главоболие, някакви проблеми? Не, нищо, абсолютно нищо. Също така ние следим нещата, постоянно имахме комуникация с него, защото все пак това е отговорно нещо. Както видяхте, не е болезнено и държа да кажа, че той наистина много беше страх, когато седна за първи път за поставянето на импланти, но края на краищата резултатите са добри. В последно време при мен идват много пациенти, които имат липсващи зъби в задните участъци, което е голям проблем, защото те не искат да си поставят импланти. А моят съвет към всички вас е наистина да направите тази крачка за вас, защото поставянето на импланти, както видяхте, не е болезнена процедура. Дори напротив, дългосрочно вие ще имате една красива усмивка и здрави зъби. Ще може да си храните пълноценно. Затова съветът ми към вас днес е да си запазите час още сега през линка в биото.